Ето, всъщност това е хейт видео, което се насочва на други ютубъри. Анджи Студио се опитали да свалят нечий канал. Моля! Току-що разбрахме, че е имало нашествие на T-Rex в Младост 1 на Каспара пред училището 125 СУ. Нека да видим към нашият гост тук в Cringe News. Да видим той какво е видял. Знае ли за какво става на въпрос или не? Тук близко до Каспара и ще интервюирам свидетеля на T-Rex-а, нали T-Rex? Или... Да, T-Rex беше. T-Rex. Какво се случи в този ден? Ами в този ден се връщах от училище за допълнителна подготовка и когато се връщах в къщи, си надигна главата и видях този огромен T-Rex. Имате ли нещо като запис или звуци от него или просто по обяснение как изглеждаше? Имате ли записи като цяло? Аз не съм го заснел, но защото до мене имаше хора, те имаш шанс да ме заснемат мен. И сигурно ще ви качат на вас. Ага. Ами как изглеждаше? Колко беше дълъг, голям, широк? Беше ли дебел? Малко дебелчък си беше, честно ти кажа. Беше 10 метра висок и на дължина беше 15 метра, което е доста голям. Ами вие побягнахте ли? Първо аз просто паднах на земята, защото се чудих, какво е? След това вече наистина побягнах. Сигурно и други хора се изплашиха от него. Вие, ако искахте да направите видео, щяхте ли да го направите? Да, но просто нямах време да си извадя телефона. Защото мислех, че то ще отвори устата, ще ме изяде това маняр. Аха, да, разбирам много. Заключихте ли се вкъщи или просто седяхте и гледахте отстрани? Аз просто гледах отстрани, защото за какво се заключвам вкъщи, като то беше някъде на 100 метра от моята къща, то динозавър какво ще ме следи ли, според вас полицията, военните, жандармерията могат ли да го спрат? Мисля, че те не могат, но спецназите или и пожарникарите и военните също ще могат. Но полицайите не. Много благодаря, че ме интервюрах. И последен въпрос. Точно кога се случи? Днеска, вчера? Кажете. Случи се днеска, помня точно. Много благодаря. Много ви благодаря. Това беше Иванчо. И сега да преминем към Йоската. Да, нега. Знам. Добре. Тук що получихме още една информация, че са открили още един динозавър. Да, точно така. Не само в Младост 1 пред училище 125-то. Тоест, динозаврите са се завърнали. Трябва да направим нещо по въпроса. Разбрахте ли ме? Има още един такъв видян в Младост 1, в Младост 2. И също така е бил много грамаден, както миналия, много способен, силен, дебел. Така ни го е обяснил. И така ни е предадена информацията. Трябва също така да питаме и още един такъв, дето е още един човек, който е бил там и искам да ни запознае с този динозавър. Дали е бил грамаден, така както ни казаха, бил ли е, както казват, гладен, голям, хърбав и дебел. Трябва да питаме. Свържете се. Здравейте! Този човек, който ще интервюраме днеска, е анонимен и ще е... Да, и е анонимен. Здравейте! Наистина ли има динозавър в Младост 2? Видяли ли сте го наживо? И има ли бронхит? Ами, видял го на живо, има. И той е такъв бронозавър, но не знам дали има бронхит. Добре. Също така, вие кога сте го видяли, в колко часа и има ли или не помните?